На изхода на град Русе към Варна се издига един монумент с противоречива история и интересна съдба, подвластна на смяната на политическите режими и настроения в България. Това е паметникът, посветен на бунта на офицерите русофили през 1887 година. Време, в което заради различни политически възгледи, един срещу друг у нас застават бивши приятели и съратници. Събитието се разиграва след политическата криза, която настъпва в резултат на изострянето на отношенията между нашата освободителка Русия и България. След абдикацията на българския княз Александър I Батенберг на 9 август 1886 година. Регентството на България, начело на което стои Стефан Стамболов, предприема гонение срещу всички офицери русофили и те създават в Букурещ революционен комитет, подкрепен от Русия, с цел да променят политиката на България. Бунтовете на офицерите русофили избухват първо в Силистра на 16 февруари 1887 година и след потушаването на Силистренския бунт. На 19 февруари коменданта на Русе и командир на пионерния полк майор Атанас Узунов организира и русенския бунт. Част от военните в Русе остават верни на регентството и подкрепени от дружините България за себе си, успяват да неутрализират бунта на офицерите русофили, да арестуват организаторите и много скоро е организиран военен съд. Осъдени са на смърт майор Атанас Узунов, Олимпи Панов, Тома Кържиев, капитан Зеленогоров, Александър Цветков и други 11 от организаторите на бунта. Дали да бъде издигнат паметник на русофилите или не, по този въпрос общественото мнение в Русе било разделено на две. Въпреки това, сестрата на един от загиналите в бунта, Анна Стомонякова, започва кампания за събиране на средства за неговото изграждане, която продължава години наред. Автор на първоначалния план на паметника е известният русенски скулптор Владимир Владимиров, но поради неговата внезапна смърт проектът е завършен от професор Анастас Додолов. Паметникът представлява фигура на плачеща жена, която носи погребална урна. Тя е стъпила върху постамент с 11 колони, които символизират 11-тимата офицери-бунтовници. Паметникът е открит през 1933 година и е посрещнат противоречиво от русенското гражданство. Още тогава, по време на неговото откриване, имало протести срещу него. И наистина, няколко години след това, през 1940 година, на 22 март през нощта, паметникът е взривен. След 1944 година, когато настъпва промяна в политиката по отношение на Русия в България, възниква идея паметника да бъде възстановен. Оказва се, че професор Додолов е запазил макет на паметника и възстановяването му става лесно. Той е открит отново на 3 март 1967 година. В същото историческо време, когато е изграден за първи път паметникът на русофилите, само 3 години по-рано в Русе е открит друг монумент, който също е станал жертва на неблагоприятни политически тенденции – паметникът на моряка. Открит е на Николден 1930 година. Той символизира началото на българския военноморски флот, дадено през 1879 година, веднага след руско-турската освободителна война. Тогава Русия подарява на новоосвободена България първите и плавателни съдове, 4 кораба и няколко баржи, които дават началото на военния ни флот с център Русе. Години по-късно щабът на флота се премества във Варна. Проектът на паметника отново е дело на русенския скулптор Владимир Владимиров и първоначално е бил издигнат в казармите на Дунавската флотилия. Откриването било тържествено.
водосвет отслужил доросталският и червенски митрополит Михаил в присъствието на военния министър и целия състав на Дунавската флотилия. След 1944 година значението на паметника се обезценява. Всъщност на паметника, освен фигурата на моряка, който е загледан в далечината на Дунавския бряг, се виждат и барелефите на царят обединител Борис III, на царя освободител, както и на княз Фердинанд. Тези барелефи след 1944 година са повод този паметник да бъде свален и забравен. Дълги години скулптурната фигура на моряка матрос е забравена в музея на транспорта и отново събитията се връщат след 1990 година, когато възкресяват морската бойна слава тук в Русе, когато русенци се сещат, че са родоначалници на българския военноморски флот и че именно от тук започва славния път на българското морячество. В 1992 година е направено копие от скулптора Георги Радулов и няколко години по-късно, през 1999 година, е изграден постамент, на който е поставена фигурата копие на българският моряк. Ако пред двата монумента застават с цвете в ръка различни групи хора с различни политически възгледи, в центъра на Русе пред този паметник съвременните българи са еднакво горди. Той не разделя, а събира жителите на Дунавския град. Това е монументът на писателя-нобелист, роден в Русе, Елиас Канети. Малкият кокетен градски площад с фонтан също носи името на писателя. Паметникът му е изработен от известния скулптор Георги Чапканов Чапа и беше тържествено открит на 25 юли 2015 година, в деня на 110-та годишнина от рождението на Елиас Канети. Скулптурата тежи 2,5 тона и стои върху 2-метров каменен постамент. На рамото на писателя е кацнала сова като символ на мъдростта. Този монумент като символ на единение допълва европейския облик на стария русчук и придава интелектуален блясък на модерния Русе на 21 век.